Здравейте, в това видео ще ви представя мобилното приложение MatMat. В момента сме на началната страница, където имаме три бутона: вход с Apple, Google или email. Тези два бутона стоят само за украса, тъй като е нужен абонамент за да работят. Така че в момента използваме само бутона с email. И когато нямаме създаден профил, ни отвежда на страницата за регистрация, тъй като вече имам създаден профил, автоматично ми го попълни и влизам с него. Тук си избираме клас от 1 до 12 клас, избирам 7 клас. Ето тук си имаме профил, избираме си някаква снимка, име, телефон, училище, кой клас сме, брой точки. Когато решаваме задачи, трупаме точки и тук може да излезем от профила, както и да сменим на тъмна тема, обаче ще останем на светла. И тук се показват класовете от 1 до 7 клас, нагоре не се показват. Сега отваряме 7 клас, тук имаме раздели, цели, изрази, уравнения, избирам уравнения, имаме задача или тест, отварям задачите, тук имаме някаква задача и картинка, цъкаме въпросителния, който ни дава отговора на задачата и той е -3. И светва в зелено. Можем да преминем към следващия въпрос. Тук ми дава друг. Сега ако сбъркам въпроса, светва в червено. И когато решаваме задачите и намерим решението на някоя, не дава точки. Когато сгрешим, не получаваме никакви точки. Другото нещо са тестовете. Ето тук при отделните класове имаме различни теми. При 7 клас е космическа тема. Така изглежда теста. Имаме въпрос и 4 възможни отговора. Избираме някакъв отговор, който е верният. Продължаваме към следващия въпрос. И за сега имам два верни. Ето имаме грешен и ни показва кой е верният отговор. И общо 5 въпроса, имаме 6 точки. Може да започнем нов тест или да се върнем назад. Сега отивам на 4 клас. Ето тук темата е различна, вече е в синьо. Избираме си деление, отново имаме задачи тест. Ето имаме си въпрос, картинка, познахме, светва в зелено. Пак познахме. При грешен отговор светва в червено и отиваме на теста. Тук вече има животинки и пак 4 възможни отговора. Когато въпросът е грешен, светва в червено и ни показва верния отговор. И ето 4 от 5 задачи, тук е в жълто. Ако решим по-малко задачи, ще е различна картинка, няма да е толкова весело. Може да започнем нов тест. Другото нещо са предизвикателствата. Потребителите могат да си изпращат предизвикателства. И това предизвикателство е решено и не го изписва. Ето, тук ако въведа отговор, нищо не става. Дава ни знак, че не сме решили предизвикателството. Следващата страница е с потребителите в приложението. Ето и тук имаме няколко потребители. Това е сегашният ми профил. Като го отворя, ми се показва снимката, името, училището и класа. Мога да си изпращам предизвикателства и съобщения, както и на друг потребител. Ето това е отделен потребител. Сега мога да му изпратя едно предизвикателство. Ето тук ни се пада случайен въпрос и отговорът и му изпращам предизвикателство. Давам на следващ въпрос, изпращам и това предизвикателство. И мога да му изпращам и съобщения. Сега въвеждам някакво съобщение и го изпращам. Нужно е обаче опресняване на страницата. Сега като се върна,
И ето, съобщението вече е изпратено. И тук можем да променяме цвета на съобщенията. И с това приключва представянето на мобилното приложение MatMat. Чао!